Замисляли ли сте се как остаряването променя нещата? С напредване на възрастта настъпват промени, които хората често се страхуват или не разбират. Но има дълбока красота в това да приемем тези промени заедно с човека, когото обичаме. Днес ще говоря за нашето пътуване, което ни доведе до по-дълбока и значима връзка, дори когато телата ни се променят. Ще обсъдим приемането, уязвимостта и как интимността може да се развива, създавайки връзка, която надхвърля физическата привлекателност. Ако преминавате през тези промени или просто искате да научите как да запазите страстна и дълготрайна връзка, останете с мен до края. Ще споделя искрени мисли и практични съвети за това, как остаряването може да разкрие ново измерение на любовта, което празнува всеки допир, всяка бръчка и всеки споделен момент. Нека поговорим за това как истинската интимност може да стане по-добра и значима с времето, превръщайки се в един от най-ценните дарове в живота. Абонирайте се за нашия канал, натиснете бутона «Абонирай се» и изчакайте известието. Запишете се за нашия бюлетин, за да получавате най-новите новини и актуализации. Ще се радвам да чуя вашите мисли по днешната тема. Ако ви харесва, моля, оставете положителен коментар. Ако не, споделете вашата критика. Вашата обратна връзка е важна за мен, защото ми помага да създавам по-добри видеа, които отговарят на вашите интереси. Стигнах до дълбоко разбиране, че истинската интимност, заедно с радостта от истинската връзка, не само е устойчива, но може и да процъфтява, въпреки трансформациите, които съпътстват остаряването. Всъщност, тези промени разкриват красота, която надхвърля това, което познавахме в младостта си. Красота, която е вкоренена в приемането, нежността и емоционалната връзка, която се укрепва, докато преминаваме заедно през живота. Днес искам да споделя някои искрени размисли, както и практични съвети, които помогнаха на мен и съпруга ми да приемем този нов етап с отворени сърца и умове, обогатявайки нашата връзка по начини, които никога не сме могли да предвидим. Когато се връщам към ранните дни на нашата връзка, спомените са изпълнени с жизнена енергия, която сякаш сияе. Интимността ни беше електризираща, белязана от младежка интензивност, която ни оставяше без дъх. Той имаше увереност, която се излъчваше във всеки момент, искра в очите и игриво топло отношение, което ме привлече към него. Тогава сексуалният ни живот беше спонтанен и естествен. Не изискваше планиране или размисъл. Физическата сила, страстта и лекотата определяха онези времена заедно, създавайки спомени, които с радост си спомняме по-късно. Но с времето, когато остаряхме, започнаха да се появяват малки промени. Първоначално те бяха едва забележими, но бавно станаха част от живота ни. Всичко започна с това, че ерекцията му стана по-слаба. В началото това изглеждаше като еднократно явление, причинено от стрес или умора. Но с времето стана ясно, че това не е временна фаза, а част от остаряването. Имаше и малки промени в физическите ни тела, които имаха голямо емоционално въздействие. С всяка промяна се появяваха нови въпроси, чувства и притеснения. Ние се озовахме в процес на откриване на различна страна на интимността, такава, която разчиташе по-малко на физическата близост и повече на емоционалната връзка, която изградихме заедно. Тези промени бяха тежки и за двама ни. Мъжът, който преди беше толкова уверен, започна да показва слабост, която не бях виждала досега. Една вечер седяхме заедно в тишина и аз усетих тревогата в сърцето му. Човекът, който винаги беше уверен в себе си, сега се съмняваше в способността си да бъде себе си. Това осъзнаване ме накара да почувствам дълбока любов и възхищение към мъжа, който беше не само в тялото, но и в душата си. Неговата откровеност ме трогна до дъното на душата ми. Тя ми напомни за доверието, което бяхме изградили през годините, чрез смях, подкрепа и разбиране. Първият ни разговор за тази нова реалност беше неловък, емоционален и постави на изпитание нашата честност. Той призна, че се чувства смутен, почти сякаш е провалил себе си по някакъв начин.
Да го видя как се бори с този вътрешен конфликт ме разплака, защото никога не е бил по-красив или обичан. Предпочитах неговата топлота и доброта пред външния му вид. Невероятната сила на неговия характер винаги е държала сърцето ми. В този момент на уязвимост той ми показваше страна от себе си, която малцина някога виждат, и аз се чувствах почетена, че мога да стоя до него, да го уверя, че любовта ни е непоклатима, вкоренена в нещо много по-дълбоко от физическите промени, които преживявахме. Чрез тези трудни разговори започнахме да изследваме нови начини за свързване и преоткриване на интимността си. Започнахме да се фокусираме върху малките неща, простите докосвания, нежните думи и моментите, в които държим ръцете си и се гледаме в очите. Нашата физическа интимност, която някога беше определяна от младежка интензивност, се трансформира в нещо меко и трайно. Танц на действия, който ценеше близостта повече от вълнението и връзката повече от съвършенството. Научихме се да намираме радост в тази нова форма на интимност, по-спокойно, но дълбоко удовлетворяващо пространство, където акцентът беше върху цененето на всеки момент и благодарността един към друг. От това място на растеж и учене искам да предложа подкрепа на други хора, които може би преминават през подобни промени в техните отношения. Затова създадох дигиталната книга «Преоткриване на интимността. Здравословна сексуалност след 60». Тя е пълна с полезни съвети и истории от нашето пътуване, които показват как да укрепите емоционалната връзка, да съживите страстта и да преодолеете предизвикателствата, които възникват с възрастта. Тази книга не е само за физическа близост, а и за преоткриване на дълбоката емоционална връзка и красотата на този етап от живота. Можете да я намерите в прикрепения коментар. Тъй като копията са ограничени, ви приканвам да промените любовния си живот и да възродите емоционалната близост, която може би е избледняла през годините. Добре дошли в тази част от моя живот, която ме научи, че интимността не избледнява. Тя е връзка, която расте и се променя с времето. Дори когато телата ни се променят, любовта ни става все по-дълбока, по-устойчива и по-красива. В моето пътуване към разбирането и приемането, открих, че е напълно естествено телата ни да се променят с напредването на възрастта и че тази трансформация е нещо, което всички споделяме, независимо от пол или произход. Чрез моето проучване научих, че загубата на част от еластичността, хормоналните промени и по-бавния кръвен поток са част от напредването на живота. Да, тези промени могат да повлияят на някои аспекти като размера и твърдостта на пениса, но те не определят същността на интимността във връзката. Те предлагат шанс да изследваме по-дълбоки измерения на свързаността и да намерим значение в близостта, което надхвърля физическото. Ако все още гледате това видео и намирате тези уроци полезни, моля, напишете номер 1 в коментарите, за да ми покажете, че все още сте с мен. Една вечер след топла, спокойна вечеря, изпълнена с смях и спомени, почувствах, че това е перфектният момент да поговорим за нещата, които и двамата забелязахме, но никога не обсъждахме напълно. Седнах до него, нежно взех ръката му и изразих, че разбирам чувствата му и че няма нищо, за което да се срамува. Напомних му, че нашето тяло, както и нашите умове и сърца, се променят с времето и че това е универсална истина, с която всички се сблъскваме. Докато говорех, видях намек за облегчение в очите му, освобождаване от напрежението, което се беше настанило там с времето. Успокоих го не само с думи, но и с цялата любов, която имах, че това, което наистина имаше значение за мен, беше кой е той в сърцевината си. Човекът с доброта, сила и дълбочина, в когото се влюбих. Казах му, че любовта ми към него е вкоренена в духа му, в смеха му и в утехата, която той носи в живота ми, не в физическите му атрибути. В този момент нещо се промени между нас. Въздухът стана по-лек, сякаш невидимо бреме беше вдигнато. Започнахме да прегръщаме нов начин на мислене за интимността,
който не беше базиран само на физическата близост, а и на приятелството, което споделяме, и дълбоката емоционална връзка. Открихме, че личният ни живот става по-дълбок и пълен с времето и започнахме да го ценим повече. Спокойните моменти намериха нов любовен език, основан на красотата на допира и утехата от това да бъдем заедно. Престанахме да се фокусираме върху единствена цел. Вместо това всяко движение и поглед станаха знак за нашата любов, начин да кажем 1000 думи без думи. Докато учехме да намираме удоволствие в най-малките действия на близост, това беше преживяване, което беше точно толкова удовлетворяващо, ако не и повече, отколкото физическото вълнение, което изглеждаше толкова важно по това време. С времето започнах да виждам как увереността на съпруга ми бавно се възстановява. Той започна да приема промените в тялото си и напълно да приема себе си, осъзнавайки, че любовта ни не зависеше от удовлетворяването на очакванията на младостта. Намерихме ново удоволствие, което празнува радостта от простото съществуване заедно, знаейки, че връзката ни е изградена върху нещо трайно и дълбоко. Всеки допир стана източник на комфорт и уверение. Нашата близост се превърна в картина, в която всеки нежен допир беше спомен за годините, които прекарахме заедно, и живота, който създадохме заедно. Приемахме всяка добра дума, всеки търпелив акт и всеки споделен смях. Истинската интимност, която открихме, надхвърля всяко едно моментно страстно преживяване. Тя е вплетена в начина, по който се отнасяме един към друг, в начина, по който слушаме и в безусловната подкрепа, която си предлагаме през високите и ниските моменти на живота. Знаейки, че можем да разчитаме един на друг, независимо дали в моменти на радост или в предизвикателствата, които идват с остаряването, даде на нашето отношение дълбочина, която думите не могат да опишат. В свят, който често очаква от мъжете да поддържат постоянно изображение на мъжественост и сила, ние намерихме утеха във факта, че наистина важното е любовта и приятелството, които споделяме. Искам всички мъже да знаят, че тяхната стойност и значимост като партньори не зависят от размера на телата им или от силата на техните ерекции. Това, което наистина има значение, е любовта, добротата и емоционалната връзка, които показват. След като остаряхме заедно, мога с увереност да кажа, че близостта и зрелостта могат да бъдат още по-удовлетворяващи от младостта. С времето научихме търпение, състрадание и ниво на чувствителност, което ни позволява да посрещаме нуждите на другия по начини, които преди не бяхме. Приемаме любов, която уважава това, което сме станали, и това, което все още сме. Двама хора, които след всички тези години все още намират щастие и удовлетворение в компанията на другия, една нежна прегръдка по едно време. Този етап в живота ни донесе мир и нов начин да гледаме на интимността си. Наслаждаваме се на всеки тих момент заедно и вместо постоянно да се опитваме да отговорим на очакванията или да постигнем целите си, се фокусираме върху това да бъдем настоящи и да се наслаждаваме на красотата на всеки допир, комфорта на всеки поглед и дълбокото спокойствие, което идва от истинското свързване. Започнахме да гледаме на телата си с по-млади очи, виждайки ги не като инструменти, които трябва да отговарят на определени очаквания, а като ценни знаци на живот, добре изживян, на любов, дълго споделяна и на пътуване, което беше уникално за нас. Когато бяхме по-млади, беше лесно да се хванем в идеите за перфектен външен вид и върхови постижения. С времето започнахме да ценим телата си като истории. Всяка бръчка на лицето ми и всеки белег на кожата на съпруга ми са като напомняния за всички пътища, които преминахме заедно. Тези белези са нашата лична история, символи на многото спомени, които създадохме. Виждам, че ръцете на съпруга ми са малко по-износени, но за мен те са ръцете, които ме държаха през всички възходи и падения на живота и помогнаха да изградим живота, който споделяме. Всеки белег, линия и маркировка на кожата му ми показва колко силен е той.
Неговата любов и доброта, нашите тела, които някога бяха знак за младост и енергия, се превърнаха в ценни записи на нещата, които преживяхме заедно. Дори когато телата ни се променят, нашата любов става все по-дълбока, по-устойчива и по-красива. В моето пътуване на разбиране и приемане открих, че е напълно естествено телата ни да се променят с възрастта и че тази трансформация е нещо, което споделяме всички, независимо от пол или происход. Чрез моето изследване научих, че загубата на еластичност, хормоналните промени и по-бавният кръвен поток са част от напредването на живота. Да, тези промени могат да повлияят на аспекти като размера и твърдостта на пениса, но те не определят същността на интимността в една връзка. Напротив, те предлагат възможност да изследваме по-дълбоки измерения на свързването, да открием смисъл в близостта, която надхвърля физическото. Ако все още гледате това видео и намирате тези уроци полезни, моля, напишете число 1 в коментарите, за да ми покажете, че сте все още тук с мен. Една вечер, след топла, спокойна вечеря, изпълнена със смях и спомени, почувствах, че е перфектният момент да поговорим за това, което и двамата бяхме забелязали, но никога не бяхме обсъждали напълно. Седнах до него, нежно взех ръката му и му изразих, че разбирам чувствата му и че няма нищо срамно в това. Напомних му, че телата ни, както умът и сърцето ни, се променят с времето и това е универсална истина, с която всички се сблъскваме. Докато говорех, видях намек за облегчение в очите му, като че ли неволно напрежение беше отпаднало с времето. Уверих го не само с думи, но и с цялата любов, която имах, че това, което наистина има значение за мен, е кой е той в основата си. Човекът на доброта, сила и дълбочина, в когото се влюбих. Казах му, че любовта ми към него е коренила в духа му, смеха му и утехата, която той носи в живота ми, а не в физическите му черти. В този момент нещо се промени между нас. Въздухът стана по-лек, като че ли невидимо бреме беше свалено. И двамата започнахме да прегръщаме нов начин на мислене за интимността, който вече не се основаваше само на физическа близост, а също и на нежно приятелство и дълбока емоционална близост. Започнахме да откриваме нови начини да се свързваме в нашите интимни моменти, начини, които не се въртяха около постигането на ерекция или опита за постигане на кулминация. Вместо това осъзнахме, че красотата на интимността се крие в това да бъдем заедно и да се наслаждаваме на компанията си, без каквито и да било очаквания. Научихме се да намираме удоволствие в компанията на другия, без да изискваме нищо, да прегръщаме радостта от това да живеем заедно. През тези болезнени времена научихме да ценим всяко докосване и целувка като празник на любовта, която изградихме, любов, която с всяка изминала година ставаше по-силна. Откритото говорене за нашите болки, тревоги и страхове беше един от най-големите подаръци на тези години. Знаейки, че преминаваме през тези промени заедно, ме кара да се чувствам по-добре. Моят съпруг ми е казвал колко трудно му е било да приеме промените в тялото си, което показва колко трудно е да живееш в общество, което често свързва мъжеството с физическата сила и сексуалната издръжливост. Докато го слушах, почувствах силно разбиране и уважение към честността му. Знам колко е трудно да се изправиш пред дълбоко вкоренени убеждения, особено за човек, който винаги е бил горд от своята сила и здраве. Чрез нашата връзка той научи, че стойността му не се определя от тези външни признаци. Той вече знае, че любовта, която изпитвам към него, не зависи от външния му вид или от нещата, които може да направи, а аз, с цялата любов и искреност, която можех да предложа, го уверих, че тези физически промени, макар и неочаквани, никога не са намалили моите чувства или желание към него. Напротив, те задълбочиха моята любов и възхищение. Справянето с тези трансформации заедно беше своеобразно пътуване, което укрепи нашата връзка и поднови нашето уважение един към друг. Научихме се да комуникираме открито за нашите нужди, да изразяваме това, което наистина има значение за всеки от нас, и това поддържа нашата връзка жизнена и жива.
Тази откритост ни е научила, че интимността не е ограничена до един аспект. Тя е вплетена в структурата на нашата връзка, присъстваща в начина, по който се слушаме, подкрепяме се и споделяме живота си. Нашият пламък остава не заради големи жестове, а заради малките актове на доброта, търпение и утеха, които изпълват всеки ден. Обществото може да поставя огромно натоварване върху мъжете да поддържат определен имидж на сила и мъжественост, но ние научихме, че истинската любов, онази, която устоява на всички сезони на живота, е открито уважение към силата на другия, като се освобождаваме от тези стресове и разбираме един друг като спътници. Всеки момент, който споделяме, било в мирна тишина или в дълбок разговор, служи като напомняне, че нашата връзка се основава на нещо много по-трайно от преходните физически елементи на живота. Възрастта може да донесе физически промени, но също така е разкрила истинската сила на нашата любов. Една любов, която е устояла, ставайки по-дълбока, по-търпелива и по-приемаща с всеки изминал ден. През това пътуване ние осъзнахме, че това, което наистина има значение, е връзката, която споделяме, добротата, която показваме и спомените, които продължаваме да създаваме рамо до рамо. Прегръщайки тези промени, открихме нова свобода, любов, която е нежна, търпелива и дълбоко изпълнителна. Това е любов, която празнува всяка бръчка, всяка линия от смях и всеки белег, като красиви напомнения за живота, който споделихме, и за любовта, която ще носим напред, ръка за ръка, към всичко, което предстои. С годините нашата връзка еволюира и открихме, че поставяме много по-голяма стойност на емоционалната връзка помежду ни. Наистина осъзнахме, че сексът е не само физическо действие, а интимно изразяване на любовта, доверието и приятелството, които изградихме през десетилетия. Тази промяна в гледната точка трансформира нашето разбиране за удоволствието, повишавайки го до дълбок и значим опит, освободен от физическото представяне или нереалистичните очаквания за младост. За моя съпруг, приемането на естествените промени в тялото му доведе до нов фокус върху самообслужването и личностното развитие. Той започна да възприема навици, които се грижеха както за физическото, така и за емоционалното му здраве, отдавайки се на цялостен подход към благополучието. Неговото пътуване започна с малки, но значими промени, като добавяне на балансирана диета, редовни упражнения и техники за релаксация, като медитация в рутината си. Тези промени му помогнаха да се почувства по-малко стресиран и тревожен, което подобри общото му здраве. Той откри мир в медитацията и сила в грижата за тялото си, осъзнавайки, че истинското здраве не се състои само в това да бъдеш физически във форма. Този фокус върху вътрешна хармония и емоционален баланс донесе нова енергия в живота му, което от своя страна имаше положителен ефект върху интимността ни по начини, които не бяхме очаквали. Това, което започна като обикновени промени в нашия начин на живот, постепенно доведе до по-дълбокото усещане за близост между нас. Ако все още гледате това видео и намирате тези уроци полезни, моля, оставете коментар по-долу, за да ми кажете, че все още гледате. Бързо открихме, че стресът и тревожността представляват значителни предизвикателства за интимността в по-напреднала възраст, водещи до чувства на съмнение в себе си и натиск за представяне, които могат да бъдат преодолени, като се откажем от тези стандарти. Моят съпруг започна да приема и да бъде мил с тялото си, което му помогна да го оцени. Тази промяна в отношението направи времето ни заедно по-леко и по-свободно. Той можеше да се отпусне и да бъде напълно присъстващ, а тялото му реагираше по-естествено, без тежестта на тревогата или самоосъждането. Това пътуване на трансформация не беше бързо или лесно. Беше постепенен процес, пълен с възходи и падения. Имаше моменти на съмнение, разочарование и въпроси, но имаше и малки победи и моменти на радост, които отбелязаха напредъка ни. Някои дни той все още се чувстваше несигурен,
както всички ние се чувстваме, когато се сблъскваме с ограниченията, които стареенето носи, но с времето тези несигурности станаха по-редки. Всеки напредък, дори малък, беше доказателство за любовта и отдадеността, които и двамата вложихме в поддържането на нашето взаимоотношение и укрепването на чувството за самоприемане. Заедно открихме радост в простия акт на просто да бъдем заедно, като оценяваме същността на нашата връзка. Докато преминавахме през това пътуване рамо до рамо, открихме, че подходът към тези промени с лекота и хумор омекоти преживяването. Смеехме се заедно, когато нещата не вървяха както беше планирано. Прегръщахме се с взаимно разбиране, когато нещо се обърка. Вместо да оставим разочарованието да ни овладее, решихме да погледнем на тези моменти с леко сърце, откривайки радост в несъвършенствата и наслаждавайки се на съвместността си, независимо от начина, по който се проявяваше. Това ни научи, че не трябва да приемаме всичко в живота твърде сериозно. Всъщност, тези недостатъци и неочаквани моменти придават на нашето взаимоотношение специален чар и го правят да изглежда по-живо. С времето нашето взаимоотношение се промени дълбоко. Нашата интимност не се дефинираше от физическо представяне или стремеж към определен резултат. Тя се превърна в богат и значим опит, който продължи дълго време. Имахме връзка, която надхвърляше телата ни. Тя беше в нежния поглед, който си разменяхме през стаята, в топлата прегръдка, в милите думи и малките неща, които правехме, за да покажем любовта си. Актът на близостта, държането за ръце, споделянето на тих момент и просто съществуването заедно се превърна в своя собствена форма на интимност. Една, която може би беше дори по-пълноценна от това, което бяхме познавали преди. Тази нова фаза на нашата любов ни научи, че връзката не трябва да се основава на очакванията, които някога сме имали. Тя може да расте, да се развива и да се задълбочава, както ние, позволявайки ни да се откриваме един друг отново и отново. Това пътуване в много отношения се превърна в дар, шанс да прегърнем нов вид любов, която не избледнява с времето, а само се засилва. Научихме се да откриваме красотата в простотата на тихите моменти, които говорят много без думи. Този опит ни научи, че интимността означава да бъдеш напълно присъстващ, да приемаш другия и да откриваш радост в малките неща. Става въпрос за изграждането на любов, която трае. Любов, която не се основава на физически характеристики, а на спомени, смях и непоклатима подкрепа, които са ни поддържали през всяко едно време. Когато погледнем назад към нашето пътуване, осъзнаваме, че нашата любов е израснала по начини, които не сме си представили. Това, което започна като младежка страст, се разцъфтя в нещо много по-богато. Споделен живот, пълен със спомени, нежност и близост, която няма да бъде помрачена от никакви външни промени. Така че продължаваме напред, благодарни за всеки момент, всяка бръчка и всяка следа, които разказват нашата история, знаейки, че любовта, която споделяме, е рядко и красиво нещо. В нашето пътуване научихме, че истинското щастие не идва от физическо действие, а от това да бъдем близо един до друг и любовта, която ни държи заедно. Смяната на тялото на съпруга ми ни научи на важни уроци в приемането и търпението. Те ни помогнаха да видим отвъд натиска, който обществото поставя върху външния вид и представянето. С всяка промяна получавахме шанс да видим какво наистина има значение – близост, приятелство и дълбокото уважение, което имаме един към друг. С всяка малка промяна се доближавахме още повече и откривахме нови начини да обичаме и да показваме привързаност. Благодарен съм за всичко, което сме направили и видели заедно. Огънят, който чувствахме, когато бяхме млади, беше красив и пълен с енергия, но сега, когато годините са преминали, нашата любов е пораснала в спокойна и зряла. Проблемите оформиха тази зряла любов. Нашите споделени усилия я укрепиха, а тихата сила, която расте, докато навигираме заедно през живота, я задълбочи.
Това е любов, която става по-дълбока, по-богата и по-смислена с всяка нова фаза. За всеки мъж или двойка, които преминават през тези промени, моето послание е кратко, но от сърце. Говорете открито за това, което чувствате, прегърнете трансформациите, които тялото ви преминава, и подхождайте към стареенето като към пътуване, което трябва да бъде приветствано, а не да се съпротивляваме на него. Стареенето, в крайна сметка, е просто част от живота, нова глава, която може да бъде толкова удовлетворяваща, колкото и всяка преди. Размерът на пениса или твърдостта на ерекцията са незначителни детайли в голямата история на една връзка. Те са далеч отминати от емоционалната близост, споделения смях и интимните моменти, които наистина дефинират любовта. Истинската връзка и трайното удоволствие идват от способността да обичаш дълбоко и да бъдеш обичан в замяна, да приемаш другия напълно с всички промени, които времето носи. Това е връзка, която надхвърля физическия вид, като процъфтява върху сърцето и душата, които влагаме в отношенията. Докато стареем рамо до рамо, ние продължаваме да учим един от друг, да се подкрепяме един друг и да поддържаме тази ценна връзка жива. За мен това е истинският подарък, който носи старостта. Любов, която излиза извън физическото, която корени в приятелството и разцъфтява с всяка изминала година. Това е любов, която не избледнява с възрастта, а напротив става по-дълбока. Постоянна светлина, която ни води напред през всяка нова фаза на живота. Откриваме се един друг отново, наслаждавайки се на малките моменти. Топлината на старостта е наистина дар. Просто да бъдем заедно. Тази любов стана свещено пространство, убежище от изискванията на света, място, където можем да бъдем напълно себе си. Благодаря ви, че бяхте с нас през това пътуване на откриване на интимността и връзката. Сега бих искал да чуя от вас какво научихте от това видео и как планирате да го въведете в собствения си живот. Моля, споделете вашите мисли в коментарите по-долу. Вашите прозорци могат да вдъхновят някого, който преминава през подобен път. Ако ви е харесало това видео, не забравяйте да харесате, споделите и се абонирате за нашия канал, за да останете свързани с нас за още съдържание, което задълбочава разбирането и празнува красотата на всяка жизнена фаза.